Че сме дали малко по-малко от 9 лева в магазина, за да купим необходимите продукти, които ще ни трябват, за да направим дори не един, а цели 2 козунака. А какви са продуктите? Сега ще ви ги покажем. Трябват ни 1 кг брашно, мая, която сме разбили с малко брашно и прясно мляко. Виждате как хубаво е шупнала. Трябват ни още 7 яйца, 100-150 грама масло, една чайна чаша кристална захар, 1-2 щипки сол, задължително за козунака, и 250 грама прясно мляко. Още веднъж напомням, тези продукти струват около 9 лева. От тях можем да направим 2 домашни козунака, което означава, че стойността на всеки един от тях е около 4 лева и 50 стотинки. Но как става това? Пригответе се сега да си запишете рецептата от следващия репортаж. Първо добавяме захарта към яйцата и добре ги разбиваме с миксер. Правим малко кладенче в брашното, в което наливаме разбитите с захара яйца. Не забравяйте, че това трябва да стане в добре затоплено помещение. В купата изливаме и предварително разтворената мая, прасното мляко и 1-2 щипки сол. С ръка смесваме съставките до получаването на тесто. Докато го месим, добавяме от маслото. Върху набрашнена повърхност продължаваме да месим вече плътното тесто за козунак. После не по-малко от 100 пъти трябва да го ударим силно в масата. Така вкарваме въздух. Това е тайната вътрешността на изпечения козунак да стане лека и пухкава. Оставяме тестото да втаса за около 2 часа и после го оформяме както пожелаем. Слагаме половината от количеството в намаслена тава, защото при печенето то ще удвои размера си. Печем 45 минути на 170-180 градуса, като се препоръчва фурната да е предварително загрята. Ето нашия готов резултат. А тук до мен е професионалният готвач Ангел Димитров, който ни помогна за да направим тази рецепта. Възможно ли е за по-малко пари да приготвим такъв козунак? Ами ако пазаруваме от магазина, мисля, че не, това е реалната цена, но ако имаме приятели, които да ни докарат производители, да ни докарат нещата от село, мисля, че може да се получи по-вкусен и по-евтин резултат. Тоест нашия експеримент е абсолютно реален и нека да не забравяме, че миналата година министър Найденов препоръча семействата да се кооперират, за да могат да си купуват по една агне общо за Гергьовден. Надявам се някой да не даде идея тази година пък за Никулден да отглеждаме сами и шарани, защото съм сигурен, че цените на аквариумите рязко ще скочат. А сега да опитаме козунака. Това е от нас.